Необятният свят на високоскоростен интернет е на няколко прости крачки от вас. Как да ги изминете, ще разберете с този филм, с който ще ви помогнем да инсталирате сами своя ADSL пакет от БТК. Минималните изисквания за вашия компютър са следните. Процесор Pentium минимум 233 МГц, 32 МБ RAM памет, 500 МБ свободно дисково пространство, мрежова карта с Ethernet интерфейс, CD-ROM, веб браузър като Internet Explorer, Opera или подобен. Добре дошли в света на BTK ADSL. Пред вас е пакетът Инсталирай сам с всичко необходимо, за да се включите към 24-часовия бърз интернет от BTK. С него ще можете да ползвате и телефона си, докато сърфирате. Можете да инсталирате своя BTK ADSL по два начина. Стартирайте диска Инсталирай сам от наръчника или следвайте стъпка по стъпка указанията в книжката. Ако входът на телефонната ви розетка не изглежда като този тук, моля, обадете ни се на телефон 0700 17 111, за да ви предложим решение. Ако розетката ви е същата и чувате сигнал свободно в телефонната слушалка, значи сте готов да започнете инсталацията. Първо, извадете телефонният кабел от розетката, а после и ADSL сплитера от малката кутия. Поставете кабела от телефонната розетка в порта на сплитера, означен с английското Phone. Вземете единия от двата сиви телефонни кабела от пакета и поставете единия му край в порта на сплитера, означен с английското Line. Включете другия край на същия кабел в телефонната розетка на мястото, където беше свързан вашия телефон. Ако чувате сигнал свободно, значи сте с една стъпка по-близо до инсталирането на BTK ADSL. Вземете другия сив телефонен кабел и поставете който и да е негов край в порта на сплитера, означен с английското Modem. Поставете другия край на същия кабел в порта на ADSL модема, означен с DSL. Вземете синия Ethernet кабел и поставете който и да е негов край в порта на ADSL модема, означен LAN. Поставете другия край на Ethernet кабела към Ethernet порта на вашия персонален компютър, водещ към мрежовата ви карта. Изведете захранващия адаптер от кутията му и го включете към входа на ADSL модема, означен с Power. Включете адаптера в електрическия контакт, който е в близост до вашия персонален компютър. Вече сте готови да се свържете в интернет. Моля, последвайте допълнителните указания за настройки в книжката, дошла с вашия ADSL. Не забравяйте, в случай на проблем, винаги можете да се обадите на нашите специалисти на телефон 0700 17 111, 24 часа в денонощието, 7 дни в седмицата. Още веднъж, добре дошли в света на BTK ADSL. BTK. За тебе.